среща, която ще бъде втора за ЦСКА през този сезон и първа за моряците. ЦСКА вече отразиха първата си загуба през сезона с 0-4 от ФК Долизеум, докато Черно море стартират кампанията си в момента. Виждаме първа възможност за моряците. Моряците с зелено-бял, които ще атакуват в дясно на вашите екрани. И червените от столицата ЦСКА, които са домакини в днешната среща и ще атакуват в посока наляво на вашите екрани. Интересно е да отбележим и резултатите от миналите двубой между двата отбора, освен ако тук видим първо попадение. Не. Топка в ръцете на стража на червените. Във всеки един от последните 6 двубоя между ЦСКА и Черно море, Черно море си тръгват с победа, без значение кой от двата отбора е домакин. Като най-близкото до победа, до което са стигнали армейците, са двата им матча от миналия сезон, завършили при резултат 2-4 и 4-2. Първо нарушение тук. А най-голямата загуба, която са постигнали червените, ако можем да го наречем постижение, разбира се, е 5-0 на 4 март 2023, което, както ви казах, Черно море печелят с 5-0. Тук не чухме сигнал за нарушение, но съдията ще отиде лично да се запознае с случващото се. Интересно е и класирането на двата отбора в края на миналия сезон, когато ЦСКА завършиха предпоследни с само 2 победи от 14-те си изиграни матча, карвайки 36 гола и допускайки 72. Докато Черно море станаха вице-шампиони на България. След като топ 4 отбора отидоха на плейофния етап на турнира. Черно море се класираха на финал, където загубиха от Миго Северозапад в двете срещи. 3-6 и 2-4, двете в полза на отбора от Северозапада, което постави моряците от Варна на второ място като вице-шампион на България. Постижение, което Черно море ще гонят да подобрят, сигурен съм. Тук топка в стража на моряците. Миналия сезон за отбора от морската столица завърши с 12 победи и 2 загуби. Пълно противоположност на сезона на армейците, като за тези срещи те успяха да реализират 71 попадения и да допуснат само 31 гол в своята врата, като завършиха и с втората най-добра голова разлика зад Амиго Северозапад, които са 3 пъти подред шампион на България. Тук да видим как нарушение. Жоро, няма нищо, Жоро. Личата фаща на Чингела 3 пъти. Айде сегай се. Няма никакъв контакт, 3 пъти те фаща на Чингела. Кому свидиш? Да видим. Вече близо 3 минути от началото на срещата. До попадение все още не се е стигнало. Да видим. Так, тук дали ще завърши с изстрел и спасяване от страна на вратаря на червените. Георги Карагеоргиев.
Тук да видим позиционирането. По какъв начин ще повлияе на резултатът. Изстрел от дистанция, отново великолепно спасяване на Карагеоргиев. За втори път измъква отбора си, когато е най-нужен, за да може резултата все още да се запази с нулево равенство и трето поредно спасяване. Изстрел от дистанция и това можеше да е първото попадение в срещата. Тук да видим Пламен Стойков. Тук не беше свирано нарушение, така че атака за червените. Видяхте колко полезен шпагат тук осъществи играч на моряците. Удар. Отново изстрел, спасен от Душков. Вратаря на червените. Да видим Гергински. Трябва да отбележим в първия матч от сезона на Черно море и екипировката, с която играят има от морската столица. Тя изключително много напомня на официалната екипировка на футболния отбор на Черно море. Виждаме, че са с същия производител, италианския Макрон. И не само това, а и самия шаблон на екипа е същия. Единствената разлика е генералния спонсор. Нещо, което не можем по никакъв начин да кажем и за футзалния отбор на ЦСКА, които са с различни спонсори, различен производител на екипировката. И цялостно мотивите по екипа нямат нищо общо с футболния отбор. Разбира се, можем да кажем също и за постиженията на двата отбора. Черно море е еднократен шампион на България. Нещо, с което, пак казвам, не може да се похвали отбора на армейците от столицата. Което показва и големия контраст между футболния и футзалния отбор на ЦСКА. Тема, която няма да подхващам. Нека видим, вече една четвърт от първото полувреме премина. И все още без нито едно попадение в двете врати. Но трябва да отбележим, че Черно море започват далеч по-стабилно срещата. Среща, която можеше да е с напълно различен резултат, ако стража на червените не се беше намесил. Именно Георги Душков. Точно тогава, когато беше най-нужен. Направи 3 феноменални спасявания в първите 5 минути на срещата. Нещо, за което си заслужава всички похвали до тук. Защото благодарение на него резултатът е все още под формата на нулево равенство. Да видим тук. Интензитета в днешния матч е също нещо, което можем да отбележим позитивно.
видим. Тук поколеба се по какъв начин да изиграе топката Геренски. Да видим. Георги Карагеоргиев. Удари тук. Не, няма да станем свидетели на първото попадение в матча. Димитър Цветанов не успя да реализира. Дори от близка дистанция. Все пак, още над 30 минути до края на срещата. На 30 минути, в които нулевото равенство не е опция пред нито един от двата отбора. Да видим, пазва в дясно. Ще последва удар от дистанция. Право в напречната града, която спасява червените в момента. За разлика от първата ни футболна лига. Тук нямаме видеоасистент рефер, така че не можем да проверим дали топката тупна зад гол линията, но приемаме, че това не се е случило. И матчът продължава с нулевото си равенство. Тук нарушение в полза на ЦСКА. Виждаме Дима Жилчук е недоволен от решението на арбитъра. Тук много интересно, топката на Димов се отбива в страни. Пас, който минава на сантиметри от тавана. Пламен Стойков не успя да овладее тази топка. Играта е подновена. Дефанзивната способност на червените ги задържа все още в матча, но по никакъв начин не можем да ги отличим с някакъв вид офанзивни качества, просто защото те не стигат дори до изстрел към вратата, пазена от моряците. Да видим тук атака отляво, която ще завърши с тъч, ако не греша. Тъч, който ще бъде изпълнен от да видим. Тук моряците за пореден път държат владението на топката. Ще стигне до първи изстрел, не и ако това зависи от стража на червените. Определено героя за армейците в днешния ден. Ще видим още колко дълго ще успее да запази мрежата си суха. Нещо, което е изключително рядко явление. Да видим топката отново в вратаря на ЦСКА. Тя излиза в аут. Играта е подновена отново. Да видим моряците с поредна офанзивна акция, която намери своя край. Време е за, ще да кажа, бърза контратака, но тя така и не се осъществи.
Много интелигентен пас, който въпреки осъществяването му не успя да донесе гол на армейците и бърза контратака за Черно море, която излиза в тъч. Тъч в полза на ЦСКА. За топката Ивайло Димитров, който подновява играта. Тук много пространство. Да видим. И тя беше загубена след не много време. Тук да видим по крилото. Възможност за Черно море. Много над горната града. Тук време е за смени в лиците на двата състава. Смени, които може би ще освежат играта и ще донесат първия гол на моряците в срещата. Пък може и точно обратното да се случи. Именно това става. Първи гол в срещата. Той е в полза на ЦСКА. Димитър Великов е голмайстора. В средата на първото полувреме резултатът е открит. А червените вече имат един гол аванс. Един гол, който предстои да разберем дали ще успеят да задържат. Понеже това със сигурност не се нрави на вице-шампиона на България, който ще търси всяка една възможност да реализира до края на първата част. Изключително малко голове за първите 10 минути на двубоя. Все пак видяхме първото попадение в среща. Резултатът е открит. Отбора с преднина е домакинът ЦСКА. Да видим изключително малко накъсвания на играта от началото на срещата. Тук игра ще бъде подновена с тъч от автора на гола Димитър Великов. Пас напред. Да видим пас в ляво. Тук отново за втори път гредата успява да спаси армейците. Том Пушкаров. Да видим. Ъглов удар ще видим тук. За Черно море удар от дистанция. Ударът бе спрян от Антуан Пушкаров. Вратарят на Черно море връща топката, където ще бъде изпълнен тъч. Не лошо изпълнение, но нямаше играч, който да посрещне топката, подадена от Пламен Стойков. Капитана на моряците. Виждаме, дори в момента дава наставления. Топка, която ще отиде право в ръцете на стража на Черно море. Удар от дистанция, който успя този път да намери не просто очертанията, а да бъде и първият реализиран гол за Черно море.
12-та минута е попадението. Дело на Пламен Стойков, именно капитана на моряците, така че резултатът отново е равен. И така се връщаме отново в началната позиция, когато и двата отбора нямаха преднина. Ето ни отново. Тук обаче се случи нещо много неприятно. Дали тук играча на червените не се удари именно в стената на хамбалния терен на НСА. Тук що видях повторение. Сякаш се хлъзна и не успя да стъпи правилно играчът на армейците и заради това падна така. Изглежда изключително неприятна болката на играчът с номер 6. Съдията желая да се случи смяна, за да може играта да бъде подновена. Така от игра излиза Георги Каралчев. От домакините изключително по неприятен начин ще напусне той терена. Виждате, има нужда от цели двама човека, които да му помогнат. Но нека се съсредоточим върху играта. Единственото, което пожелаваме на Георгия, бързо възстановяване. Тук възможност за контратака излезе. Вратаря. Нарушение е решението на главния арбитър, което ще бъде изпълнено от капитана на червените. Паса сякаш беше за Иван Мартинов, който не успя да достигне до топката заради неточното подаване. Тук продължават червените. Сякаш търсят тази победа, но тук не успя Иван Мартинов да се разпише от може би не толкова лошо положение, въпреки всичко. Все пак ще се отдадат още доста възможности пред червените до края на първата част да реализира така желаното второ попадение. Нека видим дали това ще бъде атаката, в която то ще се случи. На пръв поглед изобщо не изглежда, че е от вторият отзад напред през изминалия сезон играта един срещу друг. Силите изглеждат доста уравновесени. Дали това се дължи на факта, че Черно море играят първия си двубой през този сезон или на подготовката на ЦСКА, няма как да разберем, но пореден играч червен екип на земята. Филип Илиев изпитва затруднения. Това може да бъде втора контузия в днешната среща.
Виждаме, Илиев е отново на крака и играта ще бъде подновена. Изстрел много близо над напречната града ми на този удар. Да видим ъгловия удар на моряците. Интересно изпълнение, но много неточно. А тук топката намери тавана на хандбалната зала на НСА. Тук интересно как ще завърши тази атака. Удар, още едно великолепно спасяване на стража на червените. Както ви казах, герой в днешния двубой е Георги Душков. И дори да не запази сухата си мрежа, се представя напълно геройски за армейците. Тук падна играч с червен екип, все пак атаката продължава. Тук капитана на ЦСКА отправя изстрел, да видим втори пореден изстрел тук обаче. Беше изискван тайм-аут след отвратително грубо влизане, което сякаш не беше отчетено като нарушение. Или викаш, или не викаш. Малко трябва да... Има нещо. Ако го каже, трябва да го полюбим. Аз заради атаката... Нямаше съвсем зародиш с лек, то нямаше такова. Набивам те, реци го показвам перфектно. Тук чухме и края на тайм-аута. Играта ще бъде подновена. Вече всички играчи са на терена, да видим. Тук финт, който излезе в тъч. Тук виждаме играч с номер 6, който преди малко изпитваше много сериозна травма. В момента се намира отново на терена и е готов да продължи матча. Да видим какво ще значи това за двата отбора. Тук претенции за Дуспа чуваме, че имат играчите на отбора от морската столица. Тук много напред беше паса. Нямаше как да достигне получателя си. Затова играта ще бъде подновена с тъч за Черно море. Да видим Даниил Димов. Отново той. Удар. Недалеч мина. Все пак без попадение. Остава и тази атака на Черно море. Тук неуспешен опит за изнасяне на топката.
Бързо изпълнение на тъча, удар отново. Топката бе отразена от вратаря на червените. Тук чухме и сигнал за ъглов удар. Да видим. Изключително близо. Изключително близо беше Геренски до това да се разпише и да направи резултата 2-1. 1-2, прощавайте. Среща се играе в снежната столица. Където домакини са ЦСКА. Да видим тук. Карагеоргиев. Чули се на кого да подаде Карагеоргиев. Вече 15 секунди сам владее топката и тук я загуби след неточно подаване. Да видим дали ЦСКА ще могат да се възползват по най-добрия начин от него. Отговорът е не. Чуждестранният страж на моряците тук с интересни коментари по повод играта на отбора си. Играта именно е подновена от него. Да видим, атака на не лошо темпо. Топката все още е в притежание на Черно море. Топка назад, Карагеоргиев. Връщат. Тя все още е в очертанията на терена. Димов е сам зад него. Той получава. Виждате каква игра на пасове изповядва отбора на Черно море. Със сигурност отбора с повече владение на топката, ако имахме такава статистика. До удар не се стига. Но тук може би за пореден път Черно море не могат да намерят второто попадение в срещата за техния отбор. 3 минути преди края на първата част. Резултатът остава все още 1-1. Буквално на не повече от 50 см от вратата беше тази топка, която не намери очертанията на вратата. Тук играч ще бъде подновена с тъч. Карагеоргиев. Геренски с топката. Подава към Димов. Тук нарушение. Това ще бъде второ нарушение, извършено от ЦСКА през първата част. 2 на 3 нарушения. Моряците си извършили с едно повече. Най-вероятно няма да видим дълга дуспа през тази част. Да видим. Интересно решение. Пас беше търсен тук, не е директен обстрел на вратата и отново топката беше изритана в тавана на хандбалната зала на НСА. Тук пореден момент от среща, в който Черно море владеят топката. Да видим. Ето тук намериха и второто си попадение в края на първото полувреме. Голът е дело на Божидар Каменов. Каменов, който прави резултата 2-1 в полза на отбора си. Черно море вече водят. Не видим по какъв начин ще отговорят ЦСКА на това. Както ви казах, моряците няма да се примирят с това да падат от ЦСКА и не само.
Тук нарушение, четвърто извършено от отбора от морската столица. Да видим по какъв начин ще могат армейците да се възползват от него. И дали всъщност ще могат. Това също е въпрос, който трябва да си зададем. А всеки момент ще получим и отговора му. Да видим удар от дистанция. Великов не успя да реализира второто попадение за червените. Да видим. Играта е подновена. Мартинов. Тук нарушение номер 5. Жарка, пето нарушение. Пето. Нарушение номер 5. Много интересно се развива това първо полувреме от гледна точка на нарушенията, акумулирани от Черно море. Тук включително интересни действия от страна на стража на Черно море. Играта ще бъде подновена с тъч. Удар, изключително топовно изпълнение. Отново отразено от вратаря на моряците. Да видим капитана на Черно море. Играта ще бъде подновена от вратаря. Което и се случи в момента. Да видим тук добро позициониране на играчите в полза на ЦСКА, които могат и да търсят голов изстрел. Това беше сигнала за втори тайм-аут през тази първа част. Сега ще покажа един клип от онзи. Само да затвърдя отношението в момента. Положително. Естествено. Те сега ще на фона на брат сега ще покажа друго нещо. Ако дигнем лево. Тук чухме сигнала за край на тайм-аута. Четвъртък не ме гледаш. Питаш ме имаш матч. Две група са. На футзал, как не се почувствате на този матч? Ще имаш как Национална лига, финал свириш. Утре международен драм. Окей, по-напред. С Гонзо се бригираш. Играта е подновена минута преди края на първата част. Да видим. Пас Цветанов. И отиде към вратаря на Черно море. Тук сякаш трябваше да намери Каменов, което не се случи. Топка в полза на Черно море. Под една минута до края.
Една минута, която Черно море трябва да внимава да не направят нито едно нарушение. Нарушение, което няма как да се случи, ако владеят топката до края на редовните 20 минути. Много се накъса играта през последните минути. На това виждаме колко много се проточи и първата част. Удар леко в страни от вратата. Капитана Стойков чака много тактически. Именно към него отиде топката. Тук да видим. Може би. Ето това вече ще бъде последната атака за полувремето. Удар от дистанция, който беше париран от вратаря. Секунда до края. Край на първата част при резултат 2-1 в полза на гостите от морската столица. Ще се върнем след 10 минути пауза, за да видим и развоя на срещата.
Жоро трябва малко да бъде суспендиран. Минала година си ходи на Пелин да се празнува. Или че ние кога говорим на полусезона. Ако са Харабия искат да променят нещо, инак ще остане и така пак по инерция. Доволен съм ти. Много си израсна, но си ти минал 2 години. Браво! Само ще не се прави. За трима от тях сме шпицели в пари. Ганчо, на времето 2009 година бях на един матч Черноморелевски и след това матч сме дигна цялата комисия само с това. Там Дима Мамаров Гинче, този от Търново. Мисля, че тенденция. Аз му я написах. Ама, аз му я написах и го. Викам, айде в контекста на матча. Ко да го правя, бе? Кажи, ко да го правя? Тук ще видим подновяването. Да го и първия седи сигнал за втората част в срещата между ЦСКА и Черноморе. На полувремето се разделихме при резултат 1-2 за гостите от морската столица. В момента имаме нови 20 минути, в които ще видим на какво са способни играчите на столичния и на варненския отбор. Предстои да разберем дали вице-шампиона очаквано ще вземе 3 точки или ще има изненада и първа победа в последните 7 двубоя за ЦСКА срещу Черноморе в футзалната полупрофесионална лига. Знаем, че статута и още не е признат като професионален, но за сметка на това има неофициален статут на полупрофесионална лига. Защото всичко е на основание между договорките на играчите и клубовете. Така че следва да разберем по какъв начин ще се развие тази среща в оставащите малко под 19 минути. Колечки, питайте време. Отърнало ли сте пред? Да. Те са приканали? Има бани и туалет. Тук къде ги вкарат тук без страничен тъч. пред ДМС-то за нова година. Той не ни плаща въобще добре. Добре, ще кажа на ректора тогава. Знам базика. Тук къде ги вкарват тук се? Дойде щаба на футзалния отбор на Етър и внесе лек смуд в коментирането. Все пак продължаваме с матча. Вие, ако искате, може да гледате и следващия, който ще бъде коментиран от мой колега, но нека се роточим върху в моменташния двубой. Тук не беше свирано нарушение. Интересно решение на арбитрите.
Удар, който не доведе до абсолютно нищо на Дима Жилчук. Да видим тук тъч удар веднага след това. Много хубав пас, който обаче беше отсъден като тъч. Съдията не призна легитимността на паса да е в очертанията на терена, за това последва и страничния удар в полза на Черно море. Да видим множество паса от началото на втората част, нито един сериозен удар. Вече 2 минути и половина изтекоха. Да видим тук топката излезе от играч с зелено-бял екип, затова тъча ще бъде в полза на армейците. Като има такива делегати и таймкипъри, са добре подготвени съдии. Георги Караучев подаде тук хубав пас на Антуан Пушкаров. Пушкаров, който успя да спечели тъч на своя отбор. Тук да видим, не, няма да стигне до изстрел за моряците. Тук пас в отворилия се коридор. Да видим, ЦСКА всячески се опитват да изнесат топката, нещо, което е невъзможно в този момент. Виждаме в игра влиза Георги Карагеоргиев, един от по-ключовите играчи за Черно море през тази среща. Тук отброяват се секундите за изпълнението на тъча. Да не забравяме, че много време се загуби през първото полувреме. Първо полувреме, което беше, както всяко едно полувреме, с начислени 20 минути, но то се игра за близо 50. С 2 тайм-аута, разбира се, и множество нарушения. Все пак нека видим. Виждате колко по какъв некреативен начин се опитват червените да изнесат топката. Това беше абсолютно безпредметно изчистване. Тук удар. За пореден път отбраната на ЦСКА успява да се справи, но играят сякаш ще водят в резултата с 2-1, не обратното. Което накрая може да им коства каквато и да е точка от срещата. Просто защото в тези малко по-малко от 5 минути изиграни от втората част, червените не правят друго, освен да се защитават от противника си. Пък спрямо първите 20 минути видяхме, че могат и да атакуват. Но все още нито един изстрел за ЦСКА през тази втора част. И не само нито един изстрел, а поредица от изстрели за състава на Черно море. Черно море, които виждаме как изграждат всяка една от атаките си на базата на пасове. Изобщо не разчитат на случайността. Нещо, което не можем да кажем за ЦСКА през второто полувреме. Понеже видяхме няколко много съмнителни и не особено измислени подавания в предни позиции. Тук топка в полза на ЦСКА. Да видим, ето това беше хубав пас. Пореден такъв.
сякаш го обърнаха тактически играчите на Черно море. Тук възможност отново. Великолепно спасяване на вратаря на ЦСКА. Георги Душков. Който сякаш получи лек проблем в кръка си, но бързо го преодоля, така че играта е подновена. Както и възможностите пред Черно море, които не изглежда да спират през втората част. Дали това ще бъде първият истински изстрел за ЦСКА през второто полувреме? Отговорът е не. Навън може да вали сняг и да е между 3 и 2 градуса в София, но играчите вече изглеждат плувнали в пот. Виждате интензитета на играта. Няма играч на терена, който в момента да не е задъхан, защото всеки един е въвлечен в играта. Може би с изключение на вратаря на Черно море, който има едно не особено сложно второ полувреме. Ще видим дали червените ще могат да го затруднят в хода му. Изстрел изключително не е точно изпълнение на десетката на армейците Филип Илиев. Тук Карагеоргиев бързо загубиха топката моряците. Да видим много бавно изграждане на атаката. Търси опции, но няма свободен играч пред себе си, така че няма на кого да пораде състезателя с номер 6. Вижте, сякаш са направени да играят дефанзивно. Ето това е възможността. Видяхте отново по какъв начин тя беше провалена. Буквално в положение сам срещу вратаря. Беше излязъл играч на армейците и в крайна сметка не просто не реши да стреля, реши да се обърне назад и да търси пас. Пас, който е лишен от всякаква атакуваща логика спрямо резултата и времето, което остава до края на срещата. Виждаме, че играч на Черно море получи проблем в десния си крак, затова и медицински екип в момента е там, за да може да му помогне с възстановяването, доколкото е възможно, разбира се. Ето поредна възможност за ЦСКА, която не завърши с изстрел. Тук поради обясними причини, разбира се. Обстоятелствата не го позволяваха, но трябва да отбележим, че възможността имаше. Тук ЦСКА стигат в крайна сметка до вратата на опонента. Удар и гол! 2-2. След толкова много дефанзива от армейците, те успяват да отбележат гол. След първия си адекватен изстрел през втората част. Автор на гола е Димитър Великов. Изключителна драма. Гарантирам ви, че ако имаше статистика за очаквани голове в футзалната лига на България,
Тя със сигурност ще да показва под 1 за ЦСКА и с много повече над 1 за Черно море през втората част. Но резултатът казва друго. Той в момента показва 2-2. Едно равенство, което носи актив от една точка и на двата отбора. А този пункт, ако се спечели от ЦСКА, със сигурност това би било добра новина за отбора срещу вице-шампиона на България. Тук нарушение. Драгомир Младенов се опита да протестира срещу решението на арбитъра. Да видим. Удар встрани от вратата. Много интересно се развива тази втора част. Тук капитана на моряците. Един от авторите на двата гола днешната среща за Черно море. Със сигурност ще му се наложи да даде всичко от себе си да вземе трите точки. Да видим тук удар и ето го. Ето го, дълго очаквания гол за Черно море. Дело на Дима Жилчук. Дима Жилчук, който носи номер 11 на гърба си. Се разписва 11 минути преди края. Иронично. И в момента резултатът е 2-3 в полза на отбора от морската столица. Нещо, което може и да подлежи на промяна до края на срещата, но имаме още половин време, за да разберем какво ще се случи. Виждаме, че всеки гол в тази среща е важен. Нещо, което нерядко се случва в българския футзал, но тук случай е друг. Тук виждаме Филип Илиев дава наставление на играчите си да се прегрупират, така че да не остават толкова празни пространства на терена. Виждате, опитват се да покриват опонентите си колкото могат, за да възпират пасовете. Удар, който беше блокиран именно от Илиев. Играта ще бъде подновена от Драгомир Младенов. С тъч. Младенов. Интересно заучено. Видяхме как капитана Пламен Стойков тръгна към топката всъщност. Само за да може Данил Димов да я посрещне в края на изпълнението. Тук виждаме, че Карагеоргиев чака да бъде сменен. Именно Карагеоргиев влиза в игра на мястото на капитана Пламен Стойков. Тук паза в предни позиции. Нямаше нарушение. Или поне такова не бе отсъдено. Тук видяхме малък момент на неразбирателство между играчите на червените. Антуан Пушкаров бе последният играч, който игра с топката. Затова тъчът е в полза на моряците. Карагеоргиев пазва вляво. Обратно назад към автора на третото попадение.
Тъч в полза на Черно море. Черно море са еднократен шампион на България. Тук отбелязаха едно феноменално попадение. Отново дело на Дима Жилчук. Дима Жилчук може да се превърне и в герой за отбора си. Второ попадение подред, за да може да направи адванса двоен над червените, които подновяват играта при резултат 2-4. Много интересно развитие на срещата търпи тя тук в средата на първото по време, или ако трябва да сме по-точни, малко след средата на първата част. Виждаме, че Черно море най-накрая има аванс от повече от едно попадение. Бих могъл да кажа заслужено спрямо това, което се случва в тази втора част на срещата между двата отбора. Да видим. Топката излиза. Тъч. Полза на Черно море. Именно Жилчук подновява играта. Да видим удар и резултатът вече е 2-5 в полза на Черно море. Данил Димов е автор на петия гол за отбора от Варна. И на такъв етап вече надеждите пред червените почват да угасват, понеже те трябва да наваксат цели 3 гола в рамките на по-малко от 9-те оставащи минути до края на срещата. 3 гола, които те не успяха да вкарат за повече от 3/4 от срещата. Сега ще бъдат поставени пред истинско предизвикателство да се опитат да се върнат в срещата срещу вице-шампиона на България. Нещо, което гарантирам ви няма да им бъде лесно, особено спрямо показаното през втората част. Ето тук може би вече видяхме и кой ще бъде победителя в тази среща. 2-6. Дима Жилчук бележи хеттрик в днешната среща. И вече авансът на моряците. 4 гола. Тук не беше свирано нарушение. Виждаме недоволството на Филип Илиев от, можем да кажем, нерешението на арбитрите. Недоволство тук, коментари и спасяване на стража на червените. И всичко случващо се в последните 30 секунди. Играта отново е подновена, изстрел и поредно спасяване. В момента на врата за ЦСКА Ивайло Димитров. Да видим тук страхотен дрибъл от Димитър Великов. Дрибъл, който обаче не беше възнаграден с попадение. Тук трябва да си. Тук. Къде отиде? Там той. Чисто играй.
Да видим тук задържане за тениската. Все пак няма нарушение там. Тук недоволства Иван Мартинов от това, че не беше свирено нарушение в негова полза. Нарушенията през тази част са значително по-малко от нарушенията през първата. Така че шансове за дълги дуспи съмнявам се да видим за който и да е от двата отбора през това второ полувреме. Не лошо изградена атака на червени. Тук паз в коридор. Който за пореден път не носи гол на армейците. И много неточен пас. Да видим тук много бавна реакция от страна на Цветанов. И тук тайм-аут. Тук чухме и сигнала за край на тайм-аута. Така че играта в близките секунди ще бъде подновена. Доколкото помня, с тъж за Черно море. Правилно. Той бе бързо изпълнен. Да видим. От тук... нещо като шпагат направи Цветанов в опит да задържи топката. Можем да кажем успешно. Тук Георги Душков застана на пътя на топката и тъча. Да видим. Дали ще търсят още офанзива играчите на Варненския клуб или напротив ще видим подобни задържания на топката, които са единствено и само в полза на Черно море, разбира се. Пак ви казвам, ако имаме статистика за владеене на топката, тя ще да е със сигурност на 65% за отбора от морската столица. Но варненци нямат намерение да спрат, виждате. С кълбото не играе друг, освен играчи с зелено-бели екипи. Последната 1 минута игрално време. И не изглежда това да се промени. Те правят едно и също. Което пак ви казваме единствено и само в тяхна полза. Защото времето в момента тече за Черно море и за трите точки, които се очертава да спечелят, след като в момента имат аванс от цели 4 гола. 4 гола, които на пръв поглед изглеждат като напълно достатъчна преднина. Виждате играта колко по-малко се накъсва в момента след тайм-аута. Тук нямаше нарушение. И ето тук вече беше даден и жълт картон вратаря на
Черно море изглежда изпитва много неприятна болка след контакта между двамата играчи. Жълтия картон е за Антуан Пушкаров от ЦСКА. Тук Станислав Иванов беше играч, който получи всъщност този контакт. Станислав Иванов, който замени чуждестранния си колега вратар. Тук поредица от финтове, която не завършва с нищо, освен недоволство от играчите на ЦСКА. Да видим тук. Не. Тук ще видим още един жълт картон. Той е за Георги Караучев. Второ официално предупреждение за играчите на ЦСКА в последната една минута. Удар от дистанция, който бе париран от вратаря на моряците, който дори не носи ръкавици. Топката ще бъде съдийска и ще бъде подновена от вратаря на моряците. И времето отново тече. Което излишно да ви казвам колко фатално е за червените, които изглежда, че няма да вземат нито една точка за пореден път от варненския тим. А Черно море сякаш ще започват поредната си добра кампания. През миналия сезон те инкасираха само 2 загуби, докато за същия период от време ЦСКА успяха да направят само 2 победи. Тук виждаме, че историята сякаш се повтаря. Разбира се, има още много до края на сезона. Както ви казах, това е първи мач за Черно море през сезона. Много започват по подобаващ начин. Започва сезона по подобаващ начин. Матча не беше със сигурност по най-желания начин. Но това са подробности. Да видим. Разигравания Карагеоргиев. Тук и реализатора на хетрика в полза на Черно море. Тук поредица от пасове, която не завърши с нищо в полза на Черно море. Ще видим смяна за пореден път. В игра влиза Драгомир Младенов на място на капитана Пламен Стойков. Пламен Стойков, който вкара едно попадение и прави не лоша среща. Един от най-стабилните физически играчи на терена. Две минути до края на среща. 2 минути, в които мисля, че ще видим още от същото, а именно редица пасове. Нарушение.
Топката изненадваща в притежание на армейците. Да видим дали ще достигнат до гол. Спасение. Тук топката бе отразена от вратаря на моряците. Високо над горната града ми на тази топка. Последна минута и половина. Докато Черно море успеят да вземат първите си 3 точки през сезона, както изглежда, че ще се случи, защото 4 гола изглежда непосилна граница за достигане от армейците в период от една минута. Сега ще бъдат първите 3 загубени точки у дома. Също това не е вярна статистика. Загубата от Дулизелм също се води като домакинска загуба. Тук героичен изстрел. Видяхме по какъв начин падна, биейки. Но той не носи гол след себе си. Тук капитана на червените се опита. Все пак спечели ъглов удар. Пас дистанция, да видим. Способни ли са армейците да отбележат последно попадение в срещата? Сякаш Черно море нямат повече намерения да атакуват. 20 игрални секунди до края. 20 секунди, в които ЦСКА няма какво да направи. Единственото, което може да постигне, е да намали аванса на моряците до само 3 гола. Но дори това да се случи, червените все ще си тръгнат от Националната спортна академия с 0 точки. Тук тъч за Черно море. Удар, може би и последен в срещата. Среща, която намира своя край тук. И сега при резултат 2-6 в полза на Черно море. И така вице-шампиона на България завоюва своите първи 3 точки в днешния двубой срещу ЦСКА.